Вие сте с Hotspot CDTV, как се казвате? Ради. Радо, ти как се казваш? Иван. Меглена. Мартина. Какво правите в този хубав слънчев студен ден? Не го яш това мръсно? Нищо. Нищо? Купуваме си неща. Купуваме си. Ти какво правиш? На екскурзия сме и се забавляваме с класа. А откъде сте? От Костенец. И как е тук? Добре, супер. Сега те първа започва купона, нали? Не, сега си тръгваме. Е, ма как изкарахте? Много добре. Много добре. Добре, ти? Аз съм с него на екскурзия, целият клас. Добре, кажете ми кого ще поздравите. Ти кого ще поздравиш? Не знам. Не знаеш, добре? Мама и тата и моя клас. Валерия, Диди, да, Ани, Жани, Жоро. Ти много, много момичета поздравите. Гаджета ли са ти? Марилена. Тя ти е гадж? Не. Не, нямаш. Ти кого ще поздравиш? Аз ще поздравя моите всички съученички, които харесват One Direction с Story of My Life. Добре, и твоя поздрав? Аз искам да поздравя моите родители и най-вече моя брат, който е фен много на тази програма. Добре, нека го поздравим специално с One Direction.